Здравейте от мен, здравето отблизо започва. Започва с това колко пъти на ден чувате израза "това не е нормално" или "това е нормално". Всъщност кой и какво определя нормалността? Къде са нейните граници и колко широки са те? Има ли момент, в който здравословното, да речем, може да излезе от линията на нормалността? Днес също така ще си говорим и какво точно означава нормална бременност. На тези и още много въпроси ще се опитаме да отговорим днес ето така. Днес в здравето отблизо ще видите как почива българинът от теляка до ретрита, къде се крие ключът към истинската почивка. Митове и псевдонаука, помага ли наистина уринотерапията и има ли памет водата? Известната британска акушерка и експерт в Британското министерство на здравеопазването Трейси Купър в студиото на здравето отблизо. За новите практики и къде е България в грижата за зараждащия се нов живот и човекът, който го носи. Задавайте въпросите си още сега на Фейсбук страницата ни. Останете с нас, вижте здравето отблизо. Лятото наближава, поне за екипът на здравето отблизо, а с него и въпросът къде ще почиваме. И ако преди години алтернативите наистина се брояха на пръсти, то днес можем да избираме от палатка до луксозни all-inclusive оферти за не много пари. Какъв обаче е смисълът на истинската почивка? От какво имаме нужда, за да презаредим батериите и да се върнем към задълженията си, освежени и нови? И може ли една почивка да бъде здравословна? За това сега ще си говорим с невролога доктор Валя Грудева, но нека преди това да видим как е почивал българинът преди и как го прави сега. Сума свят съм изръщал, ама пари за баня не давам. Смайде карте. Бите? Ти хем се капи, хем наглеждай москалета. Майгалю, мини най-напред през душовете. Тушовете, бе? Ага. Бе, какво се къпе за тушовете, бе? И ги половинам аз тия мъджи. Гледай сега мене. Виж ма какво ще изкалъпя. Кумо ма гледай. Добре! Гледай! Я на Боже помози! Всичко тече, всичко се променя, е казал древногръцкия философ Хераклит. Не всичко, би казал Финли. Що се отнася до българина и неговата свещена почивка, може да се позовем и на двамата. Имало едно време, в което ходенето на баня и досека с топла вода са били лукс. Да се откъснеш от ежедневните задължения за повече от ден-два също. Малкото щастливци, които притежавали летни вили, прекарвали по няколко дни при тях, а по-заможните или разполагащите с връзки отскачали за поседмица в някой балнеологичен санаториум. Всичко това често придружено от пълни дисаги с провизии и буркани за поне месец. С времето на соца и увеличаването на броя на цехове, заводи и предприятия идват и заветните карти за почивка. Задължително на място определено от работодателя и неизбежно със семействата на другарите колеги. По-алтернативно и бохемски настроените избирали къмпингите по Черноморието, които бяха много и предпочитани от чужденците от източния блок, но с неповторим дух и атмосфера. Днес къмпинги почти не са останали, а където ги има, плахо се борят за съществуването си между бетонни хотелски комплекси, а чужденците рядко се осмеляват да стъпят в тях. All-inclusive по големите курорти пък стана приоритет за по-бедните западноевропейци, а българинът избяга на юго-исток, където турските курорти му предлагат много по-примамливи оферти. Но където и да изречението "много ефтино ми излиза" винаги измества "много добре си починах". Може би защото all-inclusive почивките по нашия ски се превръщат в състезание по преяждане, пълнене на чини с размерите на НЛО с невъзможни комбинации, като например мюсли, телешко, шунка или лютичушки, кръщене по децата в басейн и наливане с включения в офертата алкохол в лобито на хотела. И ако на времето сме си почивали в компанията на колежката от цеха, сега корпоративните служители имат възможността поне веднъж годишно да заделят от корпоративните си заплати, за да се откъснат от корпоративния свят малко преди или след нервен срив и да помедитират в Бали, докато местна азиатка им разтрива краката. Така наречените ретрити станаха особено популярни с мисията си да съчетаят духовни и йога практики с традиционния лукс и обещанието за тотално психическо и физическо пречистване на цената от няколко средни месечни заплати. Лошата новина обаче е, че нито Рим е построен за един ден, нито магическото място и неговите домакини могат да променят и изкоренят менталитета ни, както и стреса, който сами си създаваме. Или може би, без значение какво избере, българинът не може да почива добре. Или поне така твърди психолога Красимир Калпаков. Според него трудно се радваме на малките неща, а причината се крие в мисленето в посока "моя дом е моята крепост" и превръщането на почивката в обслужване на битови или семейни проблеми.
Направихме си една разходка от теляка до ретрията в общи линии. Доктор Грудева вече е при мен. Ще си говорим за почивките, за отпуските. Изглеждат като че ли да са далече, но и сега ще дойде лятото. Българинът успял ли така да планира по-отрано вече? Промени ли се малко в това отношение? Да, аз определено мисля, че българина вече планира своята почивка и има идеята и как иска да почива, и къде иска да почива. Само, че, знаеш ли, попаднахме на една статистика, която показва, че така скандалите по време на почивка са в едни много високи нива. Защо се получава така? Ами, това и е вярно, и не е вярно, според мен. По-скоро не толкова скандалите, колкото, как да кажа, рутината и скуката. Аз много често виждам в тези големи спа-курорти, където предлагат all inclusive, семейства, които просто седят на една маса, не си говорят, зяпат околните хора. Тоест, те не се наслаждават на тази почивка. Може би нищо не се е сменило в тяхните взаимоотношения. Нищо не е променено в начина им на почивка. Защото те просто са сменили само едни легла, дошли са, с компютрите си. Да, просто те не са сменили по никакъв начин начина си на живот. Израз, който винаги ми е бил много, много любим. Трябва да си почина след почивката. Нали? Като отидем на едни такива all-inclusive почивки, се започва едно хапване и пиване от сутрин до вечер. И всъщност наистина може да се окаже по-натоварващо за нашия организъм тази почивка и след това да трябва да си починем от това. Да, това е абсолютно вярно, защото в съзнанието на хората е, че като са платили една цена, те трябва да вземат максимума от това, за което са платили. От храната, от напитките, от програмата, която предлага. В това няма нищо лошо, но това е мислене, което много пречи. Много пречи, защото наистина след една такава почивка много голяма част от българите се връщат още по-претоварени, хранително претоварени. Това в един момент се оказва, че дори не е здравословно за теб самия. Това в никакъв случай не е здравословна почивка. Сега, като заговорихме за здравословната и нездравословната почивка, преди времето говорихме за здравословната почивка. Как можем да променим малко стереотипа си на почиване. И беше много интересно, защото се оказва, че почивайки се, всъщност може да направим едни много полезни неща за себе си. Това може да се случи и лятото, да речем, на море, планина? Да, абсолютно е възможно. Аз напоследък работя по една програма за здравословни почивки и всъщност целта е да се смени наистина менталитета на почиване. Българина да осъзнае, че почивката не е само да отидеш и да се наспиш някъде, да ползваш една спа зона и после да се чудиш какво да правиш, да останеш пак с твоя компютър. Целта е да се оформят, да се сложи началото на едни здравословни навици по отношение на храненето. Човек да има възможност да тества и своето здраве, като има, освен този стандартен ресторански и хотелски пакет, който предлагат почти всички луксозни хотели, да има една високо специализирана здравна грижа, индивидуална здравна грижа. Да ти кажа, това се случва с експерти, които все пак те насочват в едно или друго. Да, точно така е, защото ти отиваш на едно място, където ти предлагат една еднотипна храна. Обаче, ако имаш индивидуална консултация с диетолог, който според твоето тегло, според твоя здравен статус, след един хубав лабораторен анализ, кардиологичен анализ, неврологичен анализ, той каже, вижте, за вас не са 1500 калории, за вас са 1200 калории. Нали? За вас тези съчетания на храни са програми. Да, просто това са едни здравословни програми, които аз бих искала да стана стандарт в начина на почиване и в начина на мислене на българина как да почива. Колко дни може да бъде една такава здравословна почивка? В смисъл 3, 4 или пък можем да си я направим така, както си правим и моретата, по една седмица, 2 седмици? Вариантите са много. Може най-добре, разбира се, да бъде поне седмица една такава почивка, но все повече експертите установяват, че за да се изчиства стреса, са по-подходящи така наречените по-чести и къси пасове почивка. Да, или така наречените дълги уикенди, да кажем от петък сутринта до понеделник, или от
Има различни начини от четвъртък до неделя. Дълъг уикенд, точно както го Дълъг уикенд, наричаш ти. точно така е, да. По кадрите, които видяхме, че се започва и с едни изследвания, индивидуални за всеки един, пълна кръвна картина, която вече определя, щях да кажа по-нататъчното лечение, но по-нататъчната почивка как да протече. Ами не, това е една възможност хората, докато почиват, да тестват наистина своето здраве, да имат един хубав анализ и лабораторен, и клиничен, и диагностичен под формата на апаратура биорезонансна, ехографска. Неща, които те иначе, изследвания, които иначе ще им костват страшно много време, за да ги направят, или ги правят чак когато има вече някаква отключена симптоматика или патология. Докато тук те получават това в самата програма. Тоест, този вид високо специализирана здравна грижа се явява един вид профилактика на здравето. Защото от един лабораторен анализ, ако се хване раздвижване на показателите, кардиолога установи, че има нещо в кардиограмата или ехокардиографското изследване, невролога, ако установи, че има някакъв проблем в неврологичния статус или пък в ехографското изследване, доплер-сонографското изследване, това е нещо друго вече. Да, най-хубаво би било нищо да ни няма, но понякога има скрити неща, които ние не можем да знаем и нямаме време за тях. И тогава вече подходът е съвсем друг. И към самата почивка, плюс разтоварване от към хранителен режим с един хубав средно дозиран активен двигателен режим, с едни релаксационни практики като йога, медитация. И това наистина вече е един ретрит, както се нарича. Точно това си мислих, между другото, и по кадрите, които видях, съобразно и първото видео, което видяхме също така. Включено е всичко. Имаме спа, имаме дори ретрит, видяхме йога практики в същото време. За какъв тип хора е най-подходяща една такава почивка или всъщност няма типажи? Ами, да, има типажи. Мисля, че тези почивки са много подходящи за хора, които са под голямо натоварване. Защото има професии, които са много натоварващи, има и такива, които са по-спокойни. Разбира се, за всички, които искат, защото всеки има нужда от близък контакт с здравен специалист, в който след това да остане дълго време и след самата почивка, да установи едни хранителни навици, които ще му станат стил на живот. Но най-вече тези почивки са подходящи наистина за хора с така високо натоварени професии, с високо ниво на стрес, които са износващи. Да. Най-вече. Да речем за семейства с деца? Да, би било подходящо и за семейства с деца. Няма проблем. За децата също има организирани също програми за добро прекарване, така че... По-бързо ли изключват хората така в един такъв тип почивка? Мисля, по-бързо се откъсват от работата си, от лошите мисли? Ами да, по-бързо е, защото просто почиват и релаксират по-бързо? По-бързо е, защото ежедневието е натоварено. Те нямат време, смисъл натоварено, здравословно натоварено. Те влизат от една активност в друга активност. Нямат време да мислят за своите проблеми, служебни или тоест, каквито и да е. има една програма, която ги откъсва от мисли и от ежедневието, което доскоро... Точно така, и за мен беше много интересно да чуя една реплика от една от нашите гостинки на тази програма, която каза: доктор Грудева, знаете ли, че аз просто не съм се сещала за цигарата днес. Да. Което е много хубаво, защото това е човек, който иначе пуши сигурно по една кутия цигари на ден. Но когато влезе в този ритъм на тази програма, вечерта, на самата вечеря, когато вече всички се отпускат, тя е много интересна, защото има интерактивни занимания, има социални програми. Тогава тя сподели и каза: знаете ли, просто на мен ми прави впечатление, че аз днеска не съм се сещала за цигара, което е много хубаво. Това си е направо почивка-терапия. Това е почивка-терапия, точно така. А къде предпочитат повече хората да бъдат? На море или на планина? Някои казват, че, да речем, планината за по-интровертни хора. Че като че ли там е малко по-скучно, няма какво да се прави толкова. Не знам. Това е въпрос на настроение, въпрос на предпочитания. Хората обичат да сменят планина и море. Всички природни дадености имат своето благотворно влияние. Въпрос е да се извлече максимума или организаторите, които правят тези почивки, просто да дадат максимума на почиващите, за да са в контакт с природата, да могат да вземат
най-доброто и от морето, и от планината. Ние си говорихме за програма, на мен ми е интересно да речем как протича един ден. Аз отивам на една такава здравословна почивка и какво ми се случва. Някои хора често се дразнят за това, че някой друг трябва да им планира едва ли не сега почивката. Да, някои хора може и да имат предпочитания сами да си организират ежедневието, но аз съм установила, че повечето хора достатъчно си организират ежедневието в работен план, когато са в активен режим. И им идва много добре да имат едно организирано ежедневие, специално при почивка от персонал, който да ги обгрижва, да ги глези, да им даде всичко, от което те имат нужда. Какво ми се случва, ако, да речем, реша да съм на една такава здравословна почивка, на един такъв здравословен ритъм? Нали? Няма да ме вдигате в 6 часа сутринта? Не, никой няма да ви вдига в 6 часа. Все пак това е смисъла да се установят едни здравословни навици. В 6 часа няма да ви вдига никой, но най-напред се идва и с идването се прави едно хубаво welcome party, където всички гости се запознават с смисъла на програмата, защото екоздравословен стил е философия за здраве, по-скоро бих казала. След което от следващия ден се започва с посещение при специалистите, лабораторния анализ, диетолога, кардиолога, невролога, един цялостен анализ. Индивидуална програма. Индивидуална програма и след това всички започват своето ежедневие. Има йога, има подводна гимнастика, има здравни беседи, има храненето през цялото време е абсолютно съобразено по калорийност, съвместимост на храни, изработено е специално. Хората са разделени на групи, така че всеки индивидуално получава своите калории за деня. Съпортване е задължително от диетолога, който обяснява. Могат да задават своите въпроси, следобедна почивка, разходки. Последен въпрос ми се ще. Предполагам, много наши зрители се питат, въобще постижимо ли е това като цени, защото знаете, ние все пак търсим така по-постижимото, по-ефтинкото някъде, където можем да отидем цялото семейство. Ами аз мисля, че е постижимо, особено за хората, които имат едни средни доходи. Абсолютно е постижимо. За мен е дали ще дадеш едни 1000 лева някъде навънка, за да отидеш да си направиш една екскурзия или да се погрижиш за една такава почивка. Не мисля, че е проблем. Много ти благодаря. Беше интересно и наистина по-скоро да кажем от тук почивайте активно, а не да си почивате след почивката. Точно благодаря така. Ти още веднъж. Ние продължаваме нататък. Ще видите какво става при нас до края. В предаването остава да видите митове и псевдонаука. Помага ли наистина уринотерапията и има ли памет водата? Известната британска акушерка и експерт в Британското министерство на здравеопазването Трейси Купър в студиото на Здравето отблизо. За новите практики и къде е България в грижата за зараждащия се нов живот и човекът, който го носи. Задавайте въпросите си още сега на Фейсбук страницата ни. Останете с нас, вижте Здравето отблизо. И така, сега ще видите нещо много интересно, колко измерения може да има здравословния начин на живот и здравето въобще. В следващото видео нашият репортер с бунтарска душа, Криси Стамболова, ще ни представи една своя гледна точка по няколко нашумели теми от сферата на здравословния начин на живот. С риск да разбуним духовете, тя смело нагази в сферата на уринотерапията, паметта на водата, алкално-киселинният баланс и витамин С. Гледайте! Здравейте! Намирам се в клиничната лаборатория на една столична болница. Ще си говорим за митове и псевдонаука. Избрахме това място точно за да подчертаем, че ако докторите се грижаха за здравето ни по този начин, вероятно продължителността на живота ни ще да е колкото в каменната ера, около 35 години. Уринотерапия. Ще започнем разбиването на митове с популярната напоследък уринотерапия, за която се предполага, че трябва да лекува всичко, особено рак. А сега истина е, че в миналото тя е била използвана като дезинфектант и антисептик, но тук си говорим за пиене на урина, което е съвсем друга бира и съвсем друг вкус. Истината е, че единствената полза за здравето, която евентуално би имало пиенето на урина, е, че ще вдигна главоломно рейтинга на предаването Здравето отблизо, ако го направя в ефир. Точно това и мисля да направя. Ето сега тук сме пред една тоалетна. Ще влезем вътре, за да ви покажа, че не съм скрила никъде вътре нещо. Ще използвам тази стерилна чашка, за да се изпишкам.
Така, сега това е моя пресен биологичен материал. Ето мога дори да помоля моя оператор да пипне, да се увери, че е топло. Вярвам ти. Той каза, че ми вярва. И така сега, госпожо продуцент, да видите колко се раздавам в работата ми. Ще отпия от това нещо, моята урина. Мирише ужасно, има отвратителен вкус. Моля ви се, не пийте вино и черен чай преди да направите това и да се надявате да ви излекува с нещо. Сега до мен е Йордан Стефанов, който е докторант по микробиология. Той има страничка във Фейсбук "Наука и критично мислене", в която иронизира, но доста аргументирано, псевдонауката, на която всички ставаме жертви. Сега, Данчо, това е моя пресен, още топъл биологичен материал. Можеш ли да ме посъветваш какво може да стане с него, което ще е полезно за здравето ми, освен това да го пия, което вече направих и не беше приятно? Ако трябва да си позовем на древни култури, традиции и древната история, където египтяните са използвали урината с лечебни цели, би трябвало или да я изпиеш, или да си правиш най-вероятно топли компреси с нея, масаж, а може би и да третираш рани с нея. Интересното, че дори световно известни звезди като Мадона използват урината за различни лечебни цели. Тя си третира рани с нея. Някои спортни звезди, ММА звезди, използват урината, вярват, че ако я консумират, ще се подобри тяхното представяне на ринга. Но интересното, че нищо това не е научно обосновано, няма никаква обосновка, няма факти, които да доказват такова нещо. Аз лично съветвам да не се консумира урина, тъй като най-малкото в интернет и в медиите витае един мит, че тя е стерилна, но всъщност това не е така. Урината е богатият на азот отпадъчен продукт, който отделят бъбреците ни. Те са втората пречиствателна станция в тялото ни след черния дроб. И докато в пикошния мехур урината е стерилна, това съвсем не е така, когато влезе в контакт с околната среда и започне бавно да се превръща в амоняк. Все пак, фактите изискват да признаем, че има случаи, в които пиенето на урина може да бъде животоспасяващо. Ако, например, сме попаднали в пустинята без достъп до вода. В едно от предаванията си екстремният пътешественик Беър Грилс показва как може да се спасим, ако сме заплашени от смърт от обезводняване. Той уринира върху тениската си, за да може тя да попие колкото се може повече и след това я изтисква в устата си. Има ли памет водата? Идеята, че водата има памет, се заражда през 80-те години от експеримент на френския учен Жак Бенвенист. С него той демонстрира, че водата продължава да съдържа частици от вещества, с които имала досек, без те да присъстват повече там. Тоест, доказва, че водата ги помни. Никой друг научен екип обаче не успява да повтори експеримента и твърденията остават недоказани. Но харизмата и популярността на Бенвенист разпространява и затвърждава мита. Другият мит, който се разпространява, е, че всички тези свойства на водата, за да бъдат активирани, това става с потенциране или с клатене. Как ще го коментираш? Потенцията е термин, който вероятно е измислен от самия бранш и това се основава на факта, че те смятат, че това интензивно движение, благодарение на него се прехвърлят всъщност самите тези свойства на квантово ниво. Обаче няма самия акт на това клатене, на това потенциониране, няма никакви научни основи и дори самите закони на физиката и химията, които познаваме, отхвърлят подобно нещо и микроорганизмите са доста претенциозни форми на живот и дори това означава, че би трябвало водата да носи памет дори за някакви ниски концентрации от вещества. Представете си, ако водата има помни свойствата на антибиотика. Това е нещо дори опасно. Продължението на това вярване е, че водата помни емоции и настроения. Нека го кажем по този начин. Да вярваме, че водата помни, означава да повярваме, че като се потопим във ваната при лош човек, и ние ще станем лоши. А сега гледайте внимателно къде другаде споделят същите научни вярвания. А сега да се захващаме за работа. Не, моля те! Това е Смърфиет, татко Смърф. Трябва да я измъкнем оттам. Мразя Гаргамел. След като те пусна в тази отвара, Смърфиета, ще станеш лоша като мен. Смърфовете са тук!
О, Боже! Бягай, смърфията, бягай! Алкално-киселинен баланс. Откъде тръгва идеята, че можем да променим вътрешната си хомеостаза, нашето pH, с прием на определени храни? В началото на миналия век по темата работи немският биохимик Ото Варбург, офицер от Първата световна война и Нобелов лауреат. В експеримент той установява, че раковите клетки виреят в кисела среда. И докато това действително е така, той прави погрешният извод, че киселата среда образува тумори и че трябва да внимаваме да не станем твърде киселинни. Истината е, че туморите подкиселяват средата около себе си, а не обратното. Има вярване, че ако се консумират някои определени плодове, зеленчуци, храни, те влияят пряко на киселеността на кръвта. Примерно, аз тук приготвих един лимон, защото знам, че ще стане дума за него. Твърди се, че той, въпреки че е кисел, ни алкализира и всички казват, я ще много лимони. Твърди се, че примерно, ако консумирате сок от лимон, това в някои официални медии се твърди, че ако консумирате сок от лимон или пък лимон във вода, това ще повиши вашето pH на тялото и на кръвта като цяло, но това е пълен абсурд, тъй като примерно в кръвта действат буферни системи, които не позволяват хомеостазата на кръвта да се наруши и pH на кръвта варира наистина в тясна граница от 7,35 до 7,45. И ако pH на кръвта е по-високо, над 7,45, това води до алкалоза, което може да бъде фатално и най-често подобна промяна на кръвта е симптом за някакво тежко заболяване. Екипът лаборанти, на който гостувахме, ни показа как се измерват pH стойностите на кръвта и потвърди, че не бихме могли да въздействаме на алкално-киселинния баланс с храна. Витамин С. Вече и децата знаят, че лекуваме настинките с мед, лимони и ударни количества витамин С. Оказва се обаче, че няма безспорни научни доказателства, че този витамин помага на имунната система да пребори по-лесно и по-бързо вирусите. Този мит също е зароден от много добър и световно известен учен. Това е Лайнас Паулинг. Той е двукратен носител на Нобелова награда. Разбира се, дори Нобеловите лауреати могат да се заблудят. На своя лекция през 70-те, ученият споделя, че иска да живее поне още 25 години, за да види напредъкът на науката. След това получава писмо, в което го съветват да пробва с ударни количества витамин С. Той до толкова се вманячава, че стига до 18 000 мг на ден при препоръчителна дневна доза 60 мг. Впоследствие загърбва научната си кариера и пише книги, в които призовава американците да пият по 3000 мг витамин С на ден. Витамин С като цяло не участва в лечебни процеси, той е кофактор на ензими, участва в метаболизъм, катаболизъм най-често. Примерно витамин С участва при синтеза на колаген. Има множество проведени проучвания, публикувани с статии в реномирани журнали, които стигат до извода, че приема на екзогенно количество витамин С от такива медикаменти няма никакъв ефект върху продължителността на една инфекция с вирусна инфекция, настинка. Както е популярна приказката, оправям се с 7 дена с лекарства и за 7 дена без лекарства. Абсолютно това е вярно. И така, драги зрители, може сами да изберете на кое да вярвате, на съмнителните твърдения в интернет, на сериозната наука или на смърфовете. С този репортаж просто искахме малко да ви предизвикаме да се замислите за информацията, която ни залива от всички страни и за това, че може би е добре да не приемаме абсолютно безкритично всяко нещо, което чуем по телевизията. Да, дори и този репортаж. Ако си спомняте, в началото на предаването си говорихме за това какво бива считано за нормално и какво не. А в медицината това понятие си има много ясно изразени граници. Например, статистиката сочи, че между 70 и 80% от бременностите протичат нормално, от което би трябвало да следва и нормално раждане. А след това и нормално родителство, естествено. У нас обаче 40% от ражданията са операции тип секцио, което не се счита за нормално в другите страни. А защо е
така? Обяснение можем да получим само от хората, които стоят най-близо до бременните, акушерките. Днес на гости ни е една от най-уважаваните акушерки в света, Трейси Купър. Трейси Купър е акушерка с 26 годишен опит, а от 15 години е супервайзър на акушерски звена в няколко университетски болници във Великобритания. Трейси Купър е член на изследователското звено в Кралската акушерска колегия, както и съветник на Комисията по качеството на здравни грижи към Здравното министерство на Великобритания. В момента доктор Купър изготвя анализ за финансовата ефективност на Организацията на родилната помощ във Великобритания. Доктор Купър е в страната ни по европейския проект КОСТ, който финансира изследвания в областта на нормалната бременност и раждане. Трейси Купър вече е при мен с още две акушерки. Те ще ми помагат и в разговора. Йоана Станчева и Луна Нешкова. Доколкото разбрах, Трейси е за първи път в България. Интересно ми е какво очаква да види и да разбере тук от това, което се случва в предродилната помощ. Over in Bulgaria, the impression that I receive is that care is mainly based around a medicalised model of care. Women are mainly seen by obstetricians rather than midwives. In the UK, we're moving... in the UK, we're moving towards a more socialised model of care rather than it being based on a medicalised model. Много повече социалният модел на грижа, а не медикализираният. And that women who are low risk, who are well and have no problems, и жените, които са в нисък риск и които нямат осложнения, за тях се грижат винаги акушерки. So we have midwifery-led settings, birth centres and home birth. Така че имаме места, които се ръководят от акушерки, родилни центрове, в които се извършва тази грижа. Midwifery-led care provides good outcomes for women, good Грижата, satisfaction. която се води изцяло от акушерки, води до много добри резултати и до много задоволство у жените от извършената грижа. Good experiences. Техните преживявания са добри. Good job satisfaction for midwives because it provides different ways of providing care. А също така и много по-голямо професионално задоволство у акушерките, тъй като за тях това е развитие. And it's cost effective. А това, разбира се, е икономически оправдано. Тук в България, вие също ще кажете или ще потвърдите моите думи или не знам, но акушерките са предимно в болниците. Малко жените като че ли там минават на конвейер. Нямаме това, за което доктор Купър обяснява, че всъщност може да се направи една консултация извън болницата, тази акушерка да стане близка до теб и преживяването наистина да бъде едно от най-приятните, които така можем да преживеем. Труден ли беше пътят в Великобритания да направите това, да извадите акушерките от болниците? Midwives have been quite prominent in the UK within maternity services, but it has been difficult to винаги са имали move в towards Великобритания more of a midwifery-led socialised model. много силна роля, но при нас също е трябвало да минем към една такава водена от акушерки грижа. But what we have done is we've developed national guidelines. Но това, което сме направили, е да направим национално валидни протоколи. So we've pulled all of the evidence together. Така че сме събрали всичките изследвания и цялата информация около изследванията. And I was part of the group that did that. Като аз съм била част от групата, която събра тази информация заедно. And we looked at the evidence on midwifery-led care and what supported normal birth. И погледнахме to do that, to enable us to move forward with midwifery-led care in the UK. И като погледнахме какво сочат данните от изследванията, това много ни помогна да установим такъв модел на грижа, воден от акушерки, защото резултатите бяха по-добри. Вие всъщност сте експерт, съветник в Министерство на здравеопазването в Великобритания. Над какво работите? Какво ще искате да промените там? В каква посока? Well, we're still working on offering 4 places of birth to women. Все още работим върху даването на избор на жените къде да родят. So that women have more choice. Така че жените да имат много повече избор. Have no problems and have a healthy pregnancy. И особено за жените, които нямат проблеми, имат здравословни бременности, неусложнени. Are offered choice of having a home birth. Да им дадем възможността да изберат да имат или домашно раждане.
birth in a freestanding birth center. Да родят в родилен център, който е самостоятелен, далеч от болница. Alongside birth center. Или в родилен център, който е вътре в болницата. Or in obstetric unit. Или пък, разбира се, ако искат, в нормална родилна зала в болница. Да. And we're also working on continuity of care models, so that women get to see the same midwife all the way through their experience. Работим и върху акушерския модел, който предполага жената да вижда една и съща акушерка през цялата бременност, по време на раждането и след него. So from when they find out they're pregnant, така че като разберат жените, че са бременни през цялата бременност, until at least 10 days after the birth, и до поне 10 дни, или от 10 дни до 3 седмици след раждането, they see the same midwife. С една и съща акушерка да се виждат, или с една и съща група от акушерки да провеждат грижата си. Вие първа сега ще се срещате с пациенти и ще видите как работи пък нашата акушерска помощ. Аз ви предлагам сега тук за първи път да ви срещнем с българска пациентка, с която всъщност се видя Калина Станева, нашия сценарист, и всъщност я попита какви са нейните тревоги, какво очаква от бременността, от раждането. Нека да видим и ще коментираме след това. Какви са твоите страхове, ако изобщо си имала такива до този момент? Ами по-скоро липсата на информация или неправилно поднесена информация от многото източници, от които може да набавим. Да, особено с интернет в днешно време и форумите. Може да стане човек. Както и лични преживявания на майки, които не винаги отразяват същността, може също така да доведат до измяна в подхода към протичането на бременността и въобще изживяването на този страхотен процес. Информацията, която получих съответно на курс, който беше организиран за естествено раждане, процесите, етапите, ме свърза с тях. И присъствието на тези консултации, на курса, на който също се включих, ми поднесе информацията структурирано и ме даде нещо като трамплин, от който да започна да търся следващите нива, да задълбавам повече информация и съответно да подходя с спокойствие към този естествен процес. Не трябва да се подхожда с много дълъг списък с изисквания, все пак те са професионалисти и знаят какво би било най-доброто, но най-основните изисквания, които ние също може да имаме като майки, и да поемем отговорност за нашите деца, при положение, че е съгласувано с техния опит. Всъщност това е пациентка на Йоана и Илона, които са тук в студиото. Много ми се иска да вземете и ви отношение по това, което си говорихме и с доктор Купър. Какво трябва според вас да се промени в България? В каква посока в крайна сметка трябва да се правят стъпки? Това, което тя казва, малко акушерките да излязат извън болниците или нещо друго? Независимо от това дали ще са в болницата или извън нея, въпросът е на акушерките да се даде малко повече поле на действие, за да могат да влязат изцяло в ролята си, която има определена и чисто исторически и вече... Тоест, вие се чувствате малко ограничени в... ограничени сме, да, ограничени сме... В контакта с бременната. Да, именно във възможността да бъдем близо до жените, а това е от изключително голяма важност. А трудно ли ви е на вас, доколкото знам, вие правите опити да излезете от болницата, да правите това, което всъщност се случва в Великобритания? Трудно ли ви е? Има ли спънки, които така не ви позволяват изцяло да го направите? Да, абсолютно. Имаме ограничения, които са както законови, така и обусловени от чистото незнание на бременните, че могат да се обърнат към акушерки, за да получат грижата, която им е необходима. Да, защото бременността наистина се проследява от гинеколог. Да, така е определено законово и съвсем нормално е жените да търсят лекарите за тази помощ. Но проблемът е, че за съжаление нямаме чак толкова много лекари, които могат да проследяват продължително и
задълбочено всяка бременна, тъй като те имат, разбира се, много други ангажименти. Сега, знаете ли, си спомних една реплика на майка ми, която казва: акушерката, която те израждаше теб, е направила еди какво си. Аз казвам: вие се познавате още? Тя казва: ами как, разбира се. Ти ставаш почти приятел с този човек. Има ли го това сега или всъщност и това е едно от нещата, които трябва да се промени? Поизгубило се в годините, защото наистина преди години акушерките бяха тези, които водеха женска консултация и патронаж по домовете след раждането и беше абсолютно нормално да се познават много добре с бременните и с раждащите жени. Йоана превежда в момента, мога да я прекъсна за малко, за да се включи и тя в разговор, защото вие двете наистина се опитвате да правите нещо, което се случва в Великобритания. Имаш ли усещането ти, че като че ли, влизайки в болница, една родилка малко приема акушерите, екипа, който е там, като че ли леко като врагове? Ако не ги познава, ако първа трябва да се запознае и да се случи чудото на живота? Бременността е признак на здраве и една здрава бременна жена няма място като цяло в болницата. Много е хубаво да се даде много повече окуражаване на тези самостоятелни акушерски звена, в които акушерките, било то в болница или по-скоро извън нея, да предлагат услугите си в една много по-приятелски настроена среда. В нашата практика е съвсем нормално жената да седне с нас и да изпие чаша чай, докато преглеждаме изследванията. Тогава една женска консултация трябва да продължи 1 час. Всъщност това не се случва в болница. Ами това не се случва в болницата, но това е моделът, който работи и това е моделът, който прилагат акушерките. И докато човек слуша за какво се тързае една жена, докато пие чаша чай или кафе, може много немедицинска информация да събере за нея, която в един момент да се окаже важна за цялото клинично изследване, което ние предлагаме. Вие сте чували всички тези истории, нали? На момичета, които се раждали, казват: просто с мен се държаха ужасно, сякаш съм животно, викаха ми, крещяха ми. Да не мислят хората, че като че ли тук сме в едно телевизионно студио и трябва само да си кажем хубавите неща. Нека да кажем и това, което всъщност плаши момичетата. Проблеми има. За проблемите много често се говори, но може би законодателството трябва да обърнем повече внимание на преживяванията на жените, които споделят за тях, без да се притесняват. Всеки форум може да бъде отворен и да се прочете какво споделят жените за раждането в различни градове от България. Това не е локализирано в някакъв град или в някаква болница. Има много какво да се направи, ако се обърне внимание на опитите на неправителствените организации, които работят в тази посока, на акушерките, които работят в тази посока, на майките, които искат по-добра грижа. Имаме шанс да достигнем до европейското ниво, за което говори Трейси. Да. Защото все пак наистина това е много важно, една жена да се чувства спокойна в този момент и да знае, че до себе си има приятели. Абсолютно. А не е човек, който не познава, а пък вече за враг, нали, не искам да употребявам още веднъж тази силна дума. Искам да попитам и Трейси, да речем нещата, които тя ще види в... Ако нещо й хареса, ще пренесе ли в Великобритания? Мисля, че това, което момичетата правят тук в тяхната практика е наистина новаторско в България. И в Великобритания се опитваме да имаме повече от тези акушерски практики, като тяхните. Така че това е нещо, което бих окуражила и в Великобритания. Но това е смисълът да се предоставя женска консултация, родилна грижа и следродилна грижа в едно. Да. And if the midwives are looking after the low-risk, healthy women, it gives more opportunity for the obstetrician to look after the women that have got complications and they can use their expertise. Акушерките всъщност се грижат изцяло за жените в нисък риск. Това дава много повече възможност на акушер-гинеколозите да се фокусират върху жените в някакъв риск и върху проблематичните по-рисковите бременности. Много ви благодаря и успех с това, което сте се захванали да направите. Успехи на Трейси тук в България. Ние продължаваме нататък с любимата ви рубрика Природна аптека. Днес на фокус е Каланхоето.
Освен красиво домашно растение, цветето каланхоя има и редица лечебни свойства. Познато е още от древната медицина, а днес често го наричат домашен доктор или цветето на живота. Сокът, който се съдържа в листата му, е богат на много микроелементи – желязо, калий, калций, манган и мед. Неговото противовъзпалително действие помага при рани, порязвания, изгаряния и кожни обриви. Намачкайте 2 свежи листа от каланхоя. Получената смес се поставя върху раната и се превързва с бинт. Превръзката се сменя всеки ден до пълното възстановяване на засегнатия участък. При хрема или синузит сокът от каланхоя се разрежда с преварена вода в съотношение 2:1. Получената смес се ползва като капки за нос. При възпаление в ухото се капят 1-2 капки по 4 пъти на ден. Декоративното растение помага и при стомашна язва. За целта сдъвчете един лист, за да може сокът му да се изцеди в устата. Целулозният остатък след отделянето на сока се поглъща по същия начин, както при консумацията на чесън или лук. Лечението на язва със сок от каланхоя се провежда сутрин, обед и вечер, 30 минути преди хранене в продължение на 1 месец. Каланхоя помага и при облегчаването на зъбобол. За да се избавите от пронизващата болка, сдъвчете един лист от цветето и го задръжте върху болния зъб за 15 минути. Не на последно място, листата от каланхоя помагат и при разширени вени на краката. За целта трябва да напълните една тъмна половин-литрова бутилка с ситно нарязани листа от цветето. Другата половина се запълва с 40 градусов спирт. Сместа престоява 1 седмица, след което засегнатите зони се мажат всяка вечер преди сън. И в началото на предаването разбрахте, че нашият екип от Здравето отблизо иска много бързо да посрещне лятото, но няма как да стане, защото все още е пролет. Но за това пък продължава нашата пролетна кампания, в която вие може да се включите. Нейната идея е не толкова да редуцирате килограми, колкото да бъдете по-енергични, по-смели, да бъдете по-одухотворени. Ето и първата крачка, която може да направите. Ако имаш проблем с килограмите, сега е време за промяна. Здравето отблизо те предизвиква. За 3 седмици изключи захарта, хляба, полуфабрикатите, алкохола. Наблегни на водата, соковете и зеленчуците. Намали количеството храна, но увеличи броя на храненията. Постигни сам новото си аз. Очакваме вашите истории как намалих теглото си. Пишете ни на Facebook страницата ни Здравето отблизо или на имейл влез във форма @gmail.com. Да, ще влезете много бързо във форма с нас. Утре пък ще ви покажем Шотокан карате. И с него веднага се влиза във форма, така че не ни пропускайте. И въпреки, че си е точно средата на седмицата, абсолютно не ще ви пречи да си помечтаете за почивка още от сега, но и да тренирате умението да се изключвате от ежедневните грижи. Те могат и без вас. До утре. Точно 10:30.